Здравейте за последен път преди празниците. Какво ни очаква през следващата година, която ще бъде под знака на огнения кон, е въпрос, който вълнува всеки. За съжаление, тя ще бъде трудна и напрегната, но и с безкрайни възможности за някои зодии. Кои ще бъдат те и как може да привлечете късмета на своя страна? Останете с нас и ще разберете. Преди да видите своя хороскоп, искаме да ви благодарим, че бяхте с нас през изминалата година, както в канала, така и в нашия магазин. Пожелаваме ви успешна година, пълна със здраве и любов за вас и вашите близки. А сега да видим китайския хороскоп за годината на огнения кон. Ако видеото ви е харесало, моля абонирайте се за нашия канал, а ако искате да ни направите новогодишен подарък, харесайте и споделете този клип. Отново ви благодарим за изминалата година. Довиждане до следващата и не забравяйте, че само от вас зависи да направите от живота си магия.